Здравейте, банда! Днес караме новото поколение Ducati Monster, вече с нов V2 двигател, по-леко шаси, много електроника и класически Monster дух. Както виждате, мотоциклета е naked с агресивна стойка и фокус върху удоволствието от управлението. Това ще ви го презентирам само след няколко минутки. Ducati Monster V2 разполага 90 градусов двуцилиндър двигател, 4 клапана на цилиндър, течно охлаждане, също така променено газоразпределение и смукателни клапани, а кубатурата на този мотоциклет е 890 кубически сантиметра. Мощност и въртящ момент. Ducati Monster V2 от 2026 година разполага с 111 конски сили при 9000 оборота в минута и 91,1 Нм при 7250 оборота в минута. Това е мотоциклет, който не гони само пикови цифри, а трябва да се усеща жив и еластичен и в средните обороти. Това е нещо, което ще гоня също да ви презентирам, когато го изкарам на шосето. Скоростната кутия е 6 степена с Ducati Quick Shift 2.0 Up and Down, т.е. качваш и сваляш предавките без съединител. Има хидравличен слипър, селф-серво съединител. Мотора е оборудван за динамика. Да си говорим за окачване. Отпред е с окачване шола 40 мм, обърната вилка, докато отзад също е шола с моноамортисьор с регулиране на предварителното натягане и алуминиева двустранна задна вилка. Виждате, за разлика, например, от Диавела, не е моношарнир, като ходът на окачването отпред е 130 мм, докато отзад хода на окачването е 145 мм. Спирачки. Отпред има два диска по 320 мм, полуплаващи дискове с радиално монтирани Brembo Monobank ботални апарати и, разбира се, Cornering ABS, докато отзад мотоциклета разполага с 245 мм диск. Моно е диска с двуботален апарат, отново с Cornering ABS от Brembo. Целият мотор тежи 175 кг без гориво, седалката е на 815 мм от земята, а резервоарът събира 14 литра. Това е важно да се подчертае, защото Monster винаги е бил мотор за лесно, леко и директно каране. Съответно, за разлика от повечето мотоциклети, които гонят резервоар 16, 18, дори 20 литра, тук има 14. Но отново е съобразено с теглото и маневреността на машината. Да си говорим малко за електроника и екстри. Виждате и Ducati Monster V2, също като Street Fighter, е оборудван с 5-инчов TFT дисплей, който при липса на пряка слънчева светлина се затъмнява, за да може водачът по-лесно да разпознава показанията. Също така има различни райдинг модове този мотоциклет, за дъжд, за нормално каране, за по-спортно каране. Има Ducati Wheelie Control, има Engine Brake Control, има Bosch Cornering ABS, също така има Ducati Brake Light, има Full LED осветление, може да забележите преден фар, мигачите, също така стопа ще ви го покажа. И той е LED, супер красив. Има самоизключващи се мигачи след като приключите маневрата. Също така може да си го поръчате с Monster Plus пакета, който включва една малка слюна тук пред приборите. И съответно вместо моноседалка получавате спортен капак тук отзад.
на мястото на пасажера. Да си говорим за цена, за всичко, което ви изредих, с всичките системи, всичките екстри, LED осветление. Мотоциклета в България ще ви излезе на 12 590 евро, ако си го поръчате в този вид. А ако решите да си добавите и Monster Plus пакета, както ви споменах, с люда отпред и спортен капак, вече цената отива на 12 890 евро, т.е. с 300 евро се оскъпява. За мен тези 300 евро са добре похарчени пари, тъй като доста променят визията на мотоциклета. Финално, какво мога да ви кажа за този мотоциклет? Че със сигурност е създаден за динамика. Виждате, има спортна стойка, има доста спортен вид, но предстои да го тествам как ще се държи в завоите и дали ще изкара тази усмивка на лицето ми, за която ви говоря всеки път. Всеки път казвам, че няма лоша марка, няма лош модел. Има добър и мотоциклет, който не може да ме зарадва. До тук по-рядко, до тук съм ви показал как някои ме радват повече, други по-малко, но да видим и това чудовище, дали ще е чудовище на пътя. Приятели, дойде време и, както винаги ви казвам, за любимата ми част, а именно да покараме мотоциклета. Виждате, има много готина анимацика, която ни изкарва штрихите на монстъра, но това чудовище. Виждаме, че бяхме на дълги фарове, изключваме ги. Искам да си поиграя този път малко с менюто, да видя какво има. Виждате, 4-дирекционен джойстик е. Доста лесен за управление. Имаме Setting, има My Ride, Settings, My Vehicle, Advanced. Вижте как променя цвета. Има за дисплея сетинги, има да си вържеме мултимедията, телефони и слушалки, чудеси. Връщаме се назад. Сега да видим My Ride, Riding Info, Info Mode. Добре, не ме интересува към момента това. Връщаме се пак на сетинги. Я да видим на Vehicle какво ще ми излезе. Има Tire Calibration, DRL, Coming Home Light. Я да го пуснем. Доста готино. Turn Indicators, Auto Off, т.е. мигачите да се изключват автоматично сами. Имаме да ни запише обиколката, имаме пин код. Ако си забравим някъде ключа, можем да запалим мотоциклета само с пин код. Доста глезни има, доста глезни. Дойде време да го палиме. Дукатите по такъв специфичен начин винаги палят. Не му снимай паленето, виж колко гадно пали. Тъкмо това коментирах. Ама свърши вече. Снимаме ли? Снимаме, зареждаме ли? Зареждаме и потегваме. Да видим това чудовище как ще се представи. Виждате, изобщо не се зачуди приключването в магистралата. Ще ви наглася малко ъгъла на камерата, така че да виждате малко повече от моята перспектива. Докато ви показах, че слагат на новите мотоциклети Quick Shift 2.0. Има Shifter и Blipper. Демонстрирам ви го в момента. Вижте, изобщо не пипам съединителя.
Бутончетата малко ме объркаха тук. Мислих, че това е бутончето за изключване на мигачите, а това е малко по-нагоре, това е за аварийните. Но това е без никакво значение, тъй като ви споменах, че това Ducati разполага и със сектората само да изключва мигачите си след изпълнение на маневрата. Виждате, един прекрасен ден е за тестване на мотоциклет Ducati и ще ви направя съпричастни с това. Виждате, чак на 10 000 оборота километража светва в зелено, индикирайки да сменя предавката. Мотоциклета е доста приятно пъргав. Не мога да го сравнявам с V4-ките, но все пак говорим за чисто ново Ducati Monster 190 кубика с 111 кончета. И да ви кажа честно, карам с 180, изобщо не се бях усетил. Ето, веднага намалям. Мотоциклета няма значение, че е naked, това ми направи впечатление и на Street Fighter-а. Така е проектиран, че завихря въздуха около вас, а не директно във вас, както повечето naked. Огледалата са страхотни, виждам перфектно всичко назад. Тази форма е уникална. Беше подобна и на Street Fighter-а. Виждам абсолютно всичко назад. Разказах ви за окачването на мотоциклета. Тук на спящите полицаи при Панчарево. Мотоциклета се усети доста мек. Не е мотоциклет, който ти разбие седалищните части и кръста, преминавайки през неравности. Усещам го доста комфортен за градско. Сега ще видим и на междуградско. Видяхте, минах с известна скорост през легналите полицаи. Изобщо така не създаде дискомфорт. Прави ми впечатление, че този мотоциклет някак те увлича. Още преди малко на магистралата го усетих, изобщо не усещах с колко километра в час карах, а бях с близо 180. Разбира се, веднага намалих. Трябва да подхождаме с уважение и да спазваме законите за движение по пътищата, мотористи, скейтбордисти, автомобилисти, всички. На следващото място мотоциклета не е мой, а ми е любезно предоставен от Ducati България, за което им благодаря. И трябва да го пазя, съхранявам и да им го върна в вида, който са ми го предоставили, за да мога да го тествам и заснема за вас, да ви дам обратната връзка. Виждате, излизам от коканане, т.е. започват готините завои. За съжаление виждам и доста трафик. Днес е делничен ден, надявах се да има по-малко трафик. Аз съм си взел отпуск, за да мога да изляза да тествам мотоциклета. Усещам го доста приятно маневрен. Доверявам го се така в завоите. Ето първи по-сериозен завой, да видим. Добре, 1-0 за Монстъра.
Доста хубаво излиза от завоите, не се мъчи. Мотоциклета. Тези шарени сянки доста подлагат. Внимавайте. Доста е приятен мотоциклет. Изстрелва се. А шифтъра и блипъра работят просто невероятно. За части от секундата сменят предавката надолу, нагоре, няма никакво чудене. Моторът е много приятен, реактивен, както между всички Дукатите, които съм тествал до сега. Това е огромен плюс в тяхната градинка. Мога да похваля много скоростните кутии на Дукатитата. Всичко, което съм тествал е супер реактивно, реагира от една дума, дет се вика на нашински език. Приятели, дойдохме на това, бих казал, райско кътче тук, Камелот. Ще ви дигна кадъра, който не е идвал. Страхотно място, има хотел, кафе, паркинг, съвсем близичко е до София. И ако сте мотористи, които обичате и природата, повечето сме такива, това е мястото за вас. Приятели, както ви казах в началото, мотоциклета разполага с много системи, както режими на каране, предполагам ги виждате, сменят се от това бутончето. Тук има спорт, има роуд, има урбан, има за мокро, т.е. дъжд, и се връщам отново на спорт. Като заключение, мотоциклета е също много добре балансиран, съвсем леко как да го кажа, по-малко динамичен от Street Fighter, което е нормално. Но може би самата цел на този мотоциклет не е да гони пистолките, а да ти доставя удоволствие по завоите и да ти върши ежедневна работа из града. С тази оценка този мотоциклет е прекрасен за ежедневно и да излезеш малко по завоите. Със сигурност бих се радвал да имам един такъв мотоциклет в гаража си.
Ако и това видео ви е харесало, сега е момента да сложите един subscribe, да ударите един лайк и да кажете в коментар дали пък ми отива този мотоциклет, като ме гледате отсреща. До нови срещи, приятели, благодаря ви, че гледахте.